така, уважаеми зрители, това е Хорацио Гонзалес. Виждам някакви неща тук. Здравей, Хорацио. Как си? Всичко наред ли е? Какво става? Добре, добре. Добре, всичко е окей. Окей, добре. И дали разбрах, какво говорихме преди малко за задачата? Да. Готов ли си? Не говориш сега, не. Отдеве ми говориш сега. Не. Сега вече. По-добре говориш. От колко време си в България? 3 месеца и 3 една седмица. И една седмица? Да. Добре. Добре. Ако си готов, това е комисията разбра за наградата, нали? Къща. Добре. Добре. Много добре. Дали разбрах каква награда давам? Къща, нали видя? Да. Велико Търново е бившата столица на България. Да. Къщата е много готина. Двор 1500 квадратни метра. Голяма. Това е двора. Да. Двора, разлика между двор, къща, двор, геран, кладенец, вода, копаеш, маза, таван. Ще се разберем. Готов ли си? Готов? Да, готов. Добре. 5 минути казвам. Унос, дос, трес и ти стартираш. Добре. Окей? Да. Унос, дос, трес, ти си. Здравейте. Здравейте. Казвам се Хорацио Гонсалес и съм от Мексико. Вие ми казахте, добре дошъл в България. А сега аз ви казвам, добре дошли в Мексико. Донесъл съм малка част от нашата култура, за да я споделя с вас. Това е текила. И сега... Това е текила. И сега ще ви покажа как точно се пие тази наша автентична напитка. Заповядай. Благодаря. Виждам поне 2 члена на журито, които с радост ще шибнат по една текила. И ще питаме за още. Ето как се издадоха и двамата. Виждаш ли как? Веднага се издадоха. Да. Времето тече. Давай, Хорацио. Трябва сол. Давайте, правете като него. Сол. Текила. Това да представиш да си спиене е голема работа. Добре, окей. Това се пие. Оригиналното е... Интересно около това питие е, че оригинално се прави по специален начин от кактуси. Разбрах, че понеже тук нямате кактуси, правите текила от спирт. Чух, че вашият цар Киро бил голям майстор. За хората, които ни гледат вкъщи, искам да кажа. Пийте с мярка. И преди употреба, прочетете опътването. Слави, удари ти едно. Като вие му викате, са отскок. Хайде, да видиш как ще ти зведнат оченцата. Аз идвам от столицата на Мексико, Мексико Сити, най-голяма град от света. Мексико и България са доста различни страни, но си приличат на едно нещо. Цветовете на националните флагове. Знамената ни са от бяло, зелено и червено. Това ми помага още повече да се чувствам тук, както дома си. Не съм поканил моите мариачи, за да изпълним една мексиканска песен. Представям ви El Mariachi. El Niño Godiño. El Niño Godiño и най-бързият поглеждач на тортия. Иванчо Спиди Гонсалес.
Amigos, La Bamba. Necesita una grande escalera y otra chiquita y arriba y arriba. Ahí arriba y arriba y arriba iré. Yo no soy marinero, soy capitán, soy capitán, soy capitán. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. И така, уважаема комисия, Благодаря. така, това е Хорацио Гонзалес, вземете тези микрофони и така, вашето мнение. Набързо, господин Сиромахов, Ами, ела тук, заседание. добре. Да гледаме комисия, какво ще кажат, Сиромахов, Хорацио много телевизионен интересно водещ. представи родината си Мексико. Да. Аз очаквах да видя и някакви кактуси, защото от популярната психология съм чувал за кактусите, че това всъщност са краставици, които са били дълбоко разочаровани в детството си. Теза, която неведнъж съм обсъждал с Мадлена Огафари. Вашето мнение за представянето на Много добре, текилата ти Гонзалес. се е получила, станала и песента също. Усетихме така духът на Мексико. Окей, господин Димитров. Аз мисля, че Хорацио заложен на сигурно с текилата, така че адмирирам. Окей, добре, господин Станев. За да бъда по-обективен, аз ще шибна една текила преди да кажа какво мисля. Хорацио, на здраве. Здравей. Както виждаш, ние българите понякога пием текилата без сол и лимони. Аз съм впечатлен от номера. Искам само да кажа, че малцина знаят, че всъщност текилата е подвид на питието мескал, което се прави от местното растение агаве. Да. Не съм голям познавач на мексиканската култура, Чичо Жужал ми каза тези неща. Искам да кажа още нещо много важно. В Мексико има една богиня Майоуел, която е олицетворение на това питие мескала. Смятало се, че тя има 400 гърди и кърми 400 деца и употребява алкохол. И до Колумбовите цивилизации са обвинявани за пиянството си благодарение на тази богиня. Аз, разбира се, съм леко възмутен от начина, по който се влияе на журито с този алкохол. И разбира се, в крайна сметка ще кажа, че Хорацио, ти се представи по един достоен начин за мен. Господин Ночев. Той Филип ми изяде времето, аз какво да кажа. бързичко. Мучо густо грациес. Мучо густо грация. Окей. Господин Колеков. Хорацио ми каза, че когато бил в Русе и го е срещнала тая баба и му е Срещнал дала баба, подслон. Срещнал баба. Да, една Срещнал баба му е викам, дала баба ме подслон и той е живял добре и се е чувствал много добре, когато е дошъл в България и от благодарност към България е отишъл в един медицински пункт и е дал кръв. Наистина ли е това? Да. Кръв. Кръв. Да. Русе. На Русе не мога, ама тук аз давам... София кръв. Да, София. Добре, браво. И още тогава той представи родината си по-добре, отколкото би Мексиканска е кръв. представил Мексико. какъвто и е друг начин. Да? Аз съм възхитен от него. Добре. Оценка. 5. 3 петици. И 3 петици и 2 шестици. И така, Хорацио Гонзалес 5-40. Това беше Хорацио Гонзалес!